Здравейте! В днешното видео ще ви покажа как използвам аз и как вие може да използвате биорезонанс пендант. Първият начин е чрез индукция, като включваме с един път натискане на бутончето. Аз вече съм си инсталирала желаните от мен програми и един начин да си го използвам като висулка, като директно си го слагам на врата и мога да си карам колата, да шофирам, да си гледам телевизия или каквото желая. Следващия начин за употреба на този биорезонанс пендант е чрез тези гривни и начинът, по който те се прилагат е отдолу има едно бутонче, не бутонче, една дупчица, която плъхаме кабелчето и пуснат пендант, той вече излъчва прав ток, като мога да си ги сложа на ръцете, гривничките, да си ги стабилизирам плътно, но не толкова плътно, че да ме нараняват, просто съвсем леко докосване е напълно достатъчно. Хубаво е ръцете да нямат много крем или да не са мокри, просто защото могат да повредят металните участъци. Слагаме и другата гривничка, нагласям си го. И въпреки, че го използвам с тези гривни, моят достъп почти до всичко в къщи, в офиса ми и в колата дори е напълно свободно. Така е начинът, по който аз се терапевтирам почти всяка сутрин и вечер.